Защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине нито един, който вярва в него, но да има вечен живот. Загови Бирона! Отче, прости им. Не знаят какво правят. В изпълнение на предсказанието от преди стотици години, Исус бе разпнат между двама разбойници. Над главата му сложиха надпис: "Този е юдейският цар". Отче, в Твоите ръце предавам духа си. Йосиф от Ариматея, праведен член на религиозния съвет, който не се бе съгласил с това дело, взе позволение от Пилат да сложи в гробница тялото на Исус преди събота. Сутринта рано в неделя те дойдоха на гроба, носещи приготвените аромати. Намериха камъка, отвален от гроба. И като влязоха, тялото го нямаше. Защо търсите живия сред мъртвите? Няма го тук. Възкръсна. Спомнете си думите му.
човешкият син ще бъде предаден в ръцете на грешници, ще бъде разпнат и в третия ден ще възкръсне. Мир на всички. Бог да ви благослови. Даде ми се всяка власт на небето и земята. Идете, научете всички народи и кръщавайте ги в името на Отца, Сина и Светия Дух. Учете ги да пазят всичко, което съм заповядал. И ето, аз съм с вас през всичките дни до свършека на света. Амин.